След празник. Честит празник. Господин президент, дали изискахте повече информация от ДАНС и от СЕМ за безпрецедентното спиране на 5 часа на ефира на Хоризонт в петък и изобщо как ще коментирате ситуацията в Българското национално радио през последните дни? Продължавам да отстоявам позицията, че свободата на словото е в основата на демокрацията. Това е фундаментална ценност, очевидно в България е в криза. Българското национално радио не е спирало дори по време на войната. И този казус отново потвърждава въпроса кой и как управлява обществените медии. Очевидно и държавата се управлява чрез нечий телефон, а не през институциите, както е нормалната европейска практика. И мисля, че на това нещо е крайно време да се сложи край. И тук виждам ролята да излезе и директорът на БНР и разследващите да обявят какви са истинските мотиви, защото става въпрос за обществена медия, не за частна медия. Ние трябва да чуем от тях какви са реалните мотиви за това спиране, за всички тези събития. И все пак, според мен, има лъч надежда и той е в поведението и реакцията на журналистите от Българското национално радио, които явно проявиха солидарност и подкрепени от свои колеги от други медии, дадоха пример как се отстоява достоинство, как се отстоява свобода на словото и професионални стандарти. Имате ли предположение какво управлява държавата по телефон, след като го казвате? И съгласно ли сте с позицията, която от парламента заяви, как управляващите погазват свободата на словото? Аз това съм го казвал неведнъж. Има си механизми, има си институции, има си отговорни органи, които назначават, които уволняват при определени изисквания на закон. Когато започне да се работи през глава, тези институции се обезсмислят и изпразват от съдържание. Чу един призив по една друга тема. Ако господин Гешев бъде избран за главен прокурор, вие имате правомощие да не подпишете този указ. Обмислите ли подобна стъпка? Когато организирах тези предварителни консултации по темата за избор на нов главен прокурор, аз имах ясна цел. Да се повиши обществения интерес и гражданската бдителност относно процедурата и критериите за този избор. И тази цел е постигната. Но Конституцията ясно показва кога и как се произнася президентът.